Карам си тук по улицата и нали помните, че бяхме на едно, дето ми си паха някакви добавки в колата. Хадо. И сега мисля да отида да видя какво се случва. Те нещо си правят, бе. Сега ще видим. Нека скъсам коляно, вал. Какво става? Какво си местите тук? Гледам нещо счупено. Аз ти обещах, че ще дойдеш. Да, и аз ти обещах, че ще дойда. Чай да видя сега кое съм. За сега наистина колата работи по-добре, обаче искам да видя какъв е резултата и да ми покажеш точно тази добавка, където е си пак да ми разкажеш, защото наистина съм доволен. Ти сложи това, защото твой двигател събира над 5 литра масло. На колко километра може да се сипа? Значи това нещо се поставя на 100 000 км веднъж. На 100. Добре, значи аз сега съм сменил маслото и ти ми гарантираш, че ефекта в момента компресията ще ми е много по-добре и че това, че съм сменил маслото, няма да изчезне тази добавка. Да. Няма да се изцеди с бода, като сме отвили и да изтеква всичко. Аз ти обещах, че сме много по-различни от всички видове продукти, които се поставят в двигателя. Това нещо остава след смяна на масло. Не е като тези, които си продават автомобили или така нататък, решили да закрепят положението, наливат едни бузи в двигателя, които после правят само проблеми. Това е нещо, което го слагаш веднъж и то остава 100 000 км. Дай да викнем сега тогава майстора. Значи всички ще искате да ония майстор от Кайена, ама не е тоя. Да викнем майстора, да видим да ми премери компресията и да видим какво ще покаже. Защото, нали знаеш, око да види, ръка да пипне. Здравей, Филип съм аз, нищо, че си с ръкавици, щом са нови. Аз съм Стефан. Добре, Стефане, значи какво сега ще ни измериш компресията и за да видим каква е разликата на всичките цилиндри и да видим има ли ефект. Не си крила душата, с ръка на сърцето кам. Сутрин, когато вече е по-хладно, преди много играех оборота, е много неравномерна работа. В момента колата ми работи супер сутрин. Бам! Пали, абсолютно равно работи. Да, защото се изгражда триене метал керамика в метал керамика, вместо метал в метал. Ама това само за двигателите. Не си мислите, че други неща могат да смазват. Добре, сега докато го нема собственика, изпълнителният директор тук, да ни кажеш ти колко време бачкаш с тех горе-долу вече? Колко време? Значи от 3 години работим заедно, близо. От 3 години ползваш Хадо. Добре, а как почна сега? Те, нали, всички идват и викат, нашия продукт е най-добрия. Сега наистина аз поне съм много недоверчив и затова искам всичко да се прои, да се види, защото... Ще разясниме веднага как сме почнали работа. Личен автомобил, който имаше проблем. Тракащи клапани, хидравлични повдигачи износени, съответно всеки един майстор, знаете, че не му се дава пари за личен автомобил. Това е колата, да. Opel Astra, класика. 1.4 екотек от полицейките, така наречените масларки. Сложих го, първо си мислих, че е абсолютно търговски трик. Нали, както всяка една стока на нашия пазар, нали, първо минава търговския трик. Но се оказа, че това нещо работи наистина. Добре, като цена как ти се струва? Не е ли малко скъпо? Като цена не беше малко височко, но след като го ползвахме продукта, видяхме ефект такъв, че не наистина работи добре. А направи ли всъщност това, което правим сега с моята кола, направи ли го ти тогава на твоята или просто си па да видиш и като видя, че се подобриха нещата? Просто си пак да видя как са нещата и вече отправна точка имам. Пробвал съм го на личен автомобил и оттам нататък мога да даваме съвет на клиентите. Добре, сега като запалиме, колко трябва да изкара горе-долу? Принципно при бензинови двигатели нормалната компресия е между 10 и 11,5. Чакай бе, човек, аз я мерих преди да сложим мехалото, тя беше на 7,5. Значи мотора е чал. Че мотора е за ремонт. Не, чакай, имаш и тук модерна техника да видим на кута. Chrysler Voyager 2001, 3.3. Да, колко дава? Момент 9,35. Видели, значи е друго. Значи от 7 до 9,5 са 2,5. Чай да видим. Дай да видим сега на колко сме. За сега мода ни е здрава колата. Чай да видим, че за малко да иде на вторични. Сега какво ще мериме? Да хода да пала. Мале, как се стреснах. Мечо, за малко. Айде, готов ли съм? Значи 8,2. Дай да видим часовника. 8,2. 8,2, да. Да, 8,2. Вече ми е спокойно. Значи, всъщност от 7 до 8,2, 1,2 е дигнало откакто сме сипали Хадото и откакто съм сменил и маслото. Браво, бе. Мале, здрава ни е колата, бе. За двигател на тия километри е окей. За около 400 хиляди, това, че е паднало от 9,35 на 8. Ще живее, така да кажем. Ще живее. Девиза на Пирогов. Ще живее, ма ще накуцва. Това е положението. А от 7? От 7?
Виж как се хили вече е доволен, ама преди това му беше ушише, я тръгне, я не работата. Сега ще го сложиме на друга кола, негова да ни покаже, защото е сменил маслото и е минала вече около 80-80 хиляди. Той каза 100, ама малко по-рано ще си сипе, защото иначе ако сипеме тук, този Voyager ще стане 250 коня и ще стане страшно. Той спря да харчи вече. Да, вече не харчи гориво. Вземи тия неща, които ни трябват, за да сложиме максимума, какво ни трябва още. Значи искам да ми разкажеш цветно и с картинки. Беше случай в летен ден. Птичките пееха. Тя ме пипна по крачето. Аз казах, ох, така ще ми разказваш. Да знаем хората да знаят. Сега какво правим? Просто елементарно не са сложни думи. Най-вече трябва да видят дали има холограма и дали е оригинален продукта. Що има ментация ли? Ами, не се знае, в България сме. Нали си го поръчат от тебе, така че няма проблеми. Ако нещо решите, ще ме пита, аз ще ви кажа откъде, не е страшно. Точно така. Така. Плюс това имаме и отстъпка. И отстъпка ще им дадеме на хората. Еми естествено. Това българина много обича отстъпката. За всички фенове На бричка ще дадем отстъпка. Точно така. Това почна с обещанията, да сега ги изпълня, че да видим. А това нещо защо си го донесъл? Значи иска само да покажа, че е добре да се почисти двигателя. Когато искаме да изградиме метал, керамика и когато искаме да третираме двигателя превентивно, трябва да сложим този продукт, който да почисти двигателя. Това слага в старото масло, поработва колата. Добре, значи правиме така. Поръчваме ги тия две неща, пристигат ни. Взимаме го това нещо сутринта, палиме колата и го сипваме това. Да. Гледайте да не го правите в неделя, защото ако сте употребили в събота вечер, ще фанете да се объркате, да го изкъркате за някаква енергийна напитка. Значи ти сега вече си промил и си източил с това наидване. Значи сега няма да го сипваме втори път, сега палиме колата. То дакел много пали, бе. Защо го слагаме там? Ами слагаме го тук на блока на зона, където може да поеме температура, за да стане по-течливо. Колко време да седи тук? Значи около 5 минути, докато колата дигне до работна температура. Ева сега обаче искам да ми покажеш нещо друго. Нека това си работи да си се топли. Кажи ми сега ти тук на този блок, какво се случва горе-долу? Значи тук най-вече в блока, зоните на цилиндъра, тук се образува най-голямото триене. Тук продуктът се активира и започва да се наслоява, като чрез зимна дифузия се изгражда... Пак стана сложно. Значи сипваме и де-факто пази цилиндъра и по-добре се хлъзга. Така ли да го разбирам? Да. И дига компресията. Точно така. И това нещо остава 100 000 км в двигателя. Добре, вече работиме 5 минути, това се е стоплило, разджуркваме. Да, вече може да го пипнеш как се... Да, верно бе, загре. И сега джуркам го малко. Става по-течливо, да. И сега какво правиме? Добре е да загасиме, за да не окъпеме всичко. Искам да гледам, да. Малинките. Да, виждаш колко по-течливи са станали. Както ти обясних, стават хомогенна смес, след като се загрят. Да снимаш бързо, моля ти се, покажи вътре какво се случи. Вътре. Значи да не се плашат хората от тия топченца, от малинките. Да, от температурата се разтапят. Така, всички двигатели могат да се третират? Коли, камиони, бусове? Да. Това нещо е подходящо за бензинов двигател, който работи на газ, LPG и за дизелови двигатели. Добре, а защо тая фирма е по-добра от другите? Когато ти реши, че ще го развиваш това нещо, защо реши, че Хадуа няма да е някоя друга американска или английска или каква си, а реши, че всъщност, аз доколкото знам, това е украинско, реши, че с него ще работи. Що? Това е нещо, което мен ме впечатли, защото наистина работи и постоянно има доволни хора. Добре, сега какво? Затваряме и да запалиме да почне да си работи колата. Значи, докато чакаме датчета да си направи 5 минути, ще и какво направихме днес. Премерихме компресията на Voyager-а, след като съм сменил маслото, изравни цилиндрите, по-ниско от това, което е произведено, защото колата е сигурно на 400 000. Обаче за сега американецът ни е верен, ще ни вози по всичките мероприятия. И понеже имат доста добавки и доста артикули, реших, че от тук нататъка искам да ги видя как работят нещата и ще ви направя серии за тия неща. Как се ползват и какъв е ефектът от тях. В заключение, ако искате вашия двигател да работи адекватно и да не стане на масичка, може да си ползвате максимума, за да е адекватен. Чиста реклама си му направих, но в крайна сметка аз го видях, колата ми работи. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, Facebook, brichka.com. И това е положението. Пробвайте нещата на Хадо и тогава давайте акъл и коментирайте, а не давайте акъл и коментирайте преди да ги ползвате. Пробваш
и викаш. Това стана, това не стана. За мен това е едно от малките неща, където го пробвахме и работи, защото много ги пробваме и нищо не става. Това работи, пробвам. Опитахме. Чао, отивам да си изкарвам аз. Пате, искаш да те черпа и максимум стейч 1. Знаеш как ще тръгнеш, бате? Има си летиш и без това тук за 120-140 летиш, после до 200. Даже, ако щупиш картер некъде, не дай си Боже до 100, между 100 и 300 км ще ти предпази мотора. Внимай и да не пиеш много, и да не прекаляш. Дръж шишето, дръж шите опяницата.